вече се насочваме към, бих казал, една от черешките на тортите, битката на над 100 кг за титла. Да, WKU с World Kickboxing and Karate Union, шампионския пояс. Ще видим един срещу друг Михаил Главчев срещу румънеца Валциу Кристинел. Да, не бъркам килограмите, точно 100 са. И кантара ги е заковал. Така че в тази посока не може да има никакви грешки. Тук ще се качат истински мъже, а колкото са повече килограмите, толкова по-сериозни са ударите, а емоцията за зрителя е още по-сериозна и голяма. Дами и господа, в трофея за големия пояс на WKU в категория до 100 кг очаквам червения ъгъл Валциу Кристинел, Румъния! Румънски боец ще се бори за трофея и за пояса на тази версия. Очаквам го на ринга в червения гала. Всеки един от бойците има своя стил, своята музика и начин за предвикване на ринга. Така че нека да уважим това тяхно решение и да ги аплодираме по пътя към ринга, на който руско турмано ще не разговори този, предполагам, спектакъл в Кайдо. Един изключително мощен румънец, с много участие, с много опит и много атрактивен. Аплодисменти за Валциу Кристинел! Впечатляващо изглежда румънския боец Валциу Кристинел, червения ъгъл. В спор за големия пояс. Нашето момче, което очаква вашите аплодисменти. Михаил Главчев! Кой пева с един специален момент и послание към нашият боец. Малко аплодисменти за двамата тежки бойци в категория до 100 кг. Валциу Кристинел и Михаил Главчев. Така, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ, всичко е готово за една от централните срещи в Savages Kickboxing 2. Казахме, категорията е над 100 кг. Червения гъл Валциу Кристинел от Румъния срещу Михаил Главчев, опитен български боец в спор за интерконтиненталния шампионски пояс World Kickboxing and Karate Union. Да чуем сега и химните на двете страни. Първо на Румъния.
наистина разтърсващо. Страхотно мила родина и румънския хим за двамата участници. Трябва да дадем заслуженото, разбира се, и на атрактивното и доста нестандартно излизане на Михаил Главчев, който бе съпроводен от поредния хит на бургаския самурай Фо и Пеева. И начало на тази битка. Добре ще различават и двамата. Главчев е малко по-висок в синия ъгъл с тъмно-сини гащета. Сега обаче румънецът Валциу Кристинел, макар и по-нисък, с червения ъгъл. Опита се от добра възможност сега за Главчев, който буквално засипва своя съперник с мощна канонада от удари. Издържа Кристинел, успя да се измъкне. Казахме тук категорията е над 100 кг. Всеки удар може да е фатален. Ако попадне в целта, страховито изглеждат и двамата, изключително здрави физически. Не всеки ден може да се наблюдават такива сблъсъци в категория над 100 кг. Залога е голям. Отново Главчев по-активен тук. Много опитен и Валциу Кристинел също така. Не е човек, който може да бъде оплашен от тези атаки. Надяваме се Главчев да разпредели добре силите си. Сега атака на Кристинел. Главчев е във ъгъл, успя да се измикне. Тук обаче залитна. Неприятно сега получи тежък удар. Опасно дясно круше на Кристинел. Още веднъж в главата. Тежки минути за българския състезател. Трябва да излезе от това положение. Оставя играта да продължи Руско Турманов. Вижте какво може да се случи от едно залитане на Главчев и последва сега без малко да падне от ригна Михаил Главчев. Добре бе засрещнат тук от своя съперник. Може би се хлъзна, да, не виждам да има отброяване. Но със сигурност трябва да му светне лампичката на Главчев, че срещу себе си има опасен съперник. С много тежки удари. Също така много опитен. Виждате колко здрав в краката е Кристинел. Сега Руската отрума се намеси, тъй като гумата трябваше да бъде сложена на място. Отново атака на румънеца. Опитва се Главчев да контратакува. Опасен е и с подсечките Кристинел. Опитва се да разнообразява. Колкото и тромави да ви се виждат двамата. Виждате колко бързо се променя ситуацията от много силното начало на Михаил Главчев. Сега още едно дясно круши в главата на българския боксер. Подкрепа на публиката за Михаил Главчев. Които са за Кристинел също. Макар и по-малка подкрепа за румънеца, който обаче продължава да върви напред и да диктува инициативата в този двобой. Залита отново назад, отстъпвайки Главчев. Всичко е наред. Руско Турманов дава значи може да продължи края на този първи рунд. За тези килограми наистина впечатляващи моменти предложиха и двамата. Много добро начало на Михаил Главчев. Сега обаче виждате румънеца, който е много свеж след тези 3 минути. Валциу Кристинел. Надявам се бързо да се възстанови. Рангел Лунов е също дока до него. Виждаме сега и питбола Владимир Балев. Има какво да му кажат. Въпрос е дали той ще може да го изпълни на ринга. Добре изглежда. Не чувам точно какво му казват, но със сигурност да бъде по-внимателен и по-агресивен, естествено.
заключителни матчове за интерконтинентална титла WKU. Валциу Кристинел от Румъния в червения номер, а нашето момче се казва Мишо Главчев, сина на. Наблюдавахме доста емоции през първия рунд, начало на втори рунд. Да види сега втория рунд, отново много силно начало и изненадан буквално сега. Валциу Кристинел се възползва от това, че бе паднал на колене Мишо Главчев, да видим дали ще се възстанови. Нокдаун изслушва отборяването на Руско Турманов, изненадващо много тръгна силно напред. Какво ще е решението на Руско Турманов? Така, ето предупреждение и за Валциу Кристинел за този удар, който нанесе, след като Мишо Главчев бе на пода. Отново тръгва напред Кристинел. Трябва да се държи. Сега отново е на земята Михаил Главчев и отново, за съжаление, ще трябва да брои до 8 поне. Клати главата Михаил Главчев. Ще се изправи, дано да събере сили и да продължи. Виждам и кръв по носа, но не, няма да продължи. Жалко, наистина, жалко. Много добре започна Михаил Главчев този двобой. Имаме край на мача. Да, ето край, това е край. Успя Валциу Кристинел с тези тежки удари да откаже българския състезател, за съжаление, но такива са реалностите, поне в този сблъсък. И сега тур за овации за Валциу Кристинел, който ще получи сега шампионския пояс. Валциу. Заповядайте в центъра на ринга. Уважаеми дами и господа, матча за интерконтиненталната титла WKU. Иван Стоянов е човека, представител на транспортна фирма, който е партньор на тази гала, вече ще връчи пояса, но искам да кажа, да формулирам точната победа. Поради прекратяване на матча от рефера на ринга, победител Валциу Кристинел, Румъния. Чухте официалното решение, прекратяване на матча по решение на рефера Руско Турманов, трябва да му се доверим. Валциу ще получи специалния пояс от Иван Стоянов, партньор на нашата гала вечер, посветена на К1. Много красив шампионски пояс на версия World Kickboxing and Karate Union, заслужен от Валциу Кристинел. Аплодисменти за него е достоен опонент Михаил Главчев, който със сигурност може би ще иска реванш. Среща в категория плюс 100 кг.